Така. Днес е 27 юни. Баба Величка има рожден ден, така че ако гледа това видео... Да видя. Честит рожден ден. Сега, днес ще шкуря палета. Аз ще шкуря палета. Дидо и Миро ще правят някакви други неща по къщата, защото ще идва багера другата седмица. И трябва да сме готови за действие. Вече знаете за навеса. Показахме ви. Много хубаво стана. На мен много ми харесва, че е много висок. Да се включи и аз да кажа. На Миро, както знаете, нищо не му харесва, но няма значение. Няма значение. Важното е на нас да ни харесва. Така, сега действаме с шкуренето. Той ще ми покаже как се слага шкурката на лентовия шлайф, Parkside. И ще ми свалят палета, за да ги шкуря аз. Parkside. После да ги бладисвам. Parkside. Надяваме се това да се случи в скоро време, да завършим релакс зоната. Шишо, ти какво друго ще кажеш? Parkside. Трябва да се обадим на баба Величка. Що? Има рожден ден днес. Значи се обадим. Да. Викам да не е велик ден. Казала ли си какви са плановете? Не съм казала. И какво ще направим в видеото? Така, в предишните епизоди видях, че донесохме дограма, която ни подариха с Любо и с Миро. Така, трябва да запишем финала, как направихме ето тази постройка. Аз и Миро трябва да запишем финала, защото нямаме финал, затова няма и видео. Така, да изшкуриме палетата, това най-вероятно си го казала. Тук трябва да направим една мивка. Ето, имаме си вода. Тук имаме вода, която си идва от сондажа. Трябва да се направи тук една мивка или поне коритото на мивката. Ето тук трябва да се направи гардероб, в който ще стоят ето тези шалтета там. Които са за шезлонгите. И трябва да се направят комарници на ето това прозорче и там няколко на фургона. Както и тук да се направят. Тук да се направи плот и да се вържи тази мивка ето тук. Това тук ще бъде нещо като лятната ни кухничка. Тук покажи какви рафтове си направихме импровизирано, всичко от буклука. Това бяха остатъците от гредите, които рязахме. И си направихме едно рафче, което може да събира доста неща, които за да не са разхвърляни по двора, трябва да ги слагаме тук. Тук трябва да се измете, да се заравни, но това някой друг епизод. За момента имаме тези приоритети. Всичко, което свършим извън това, е бонус. И се залавяме за работа. Аз обувам едни маратонки и действаме. Така, ето сега младежите тук ми докарват палета. Между другото, тези палета ги бяха докарали на работа. И понеже са хубави, както виждате, доста по-бели са, бях помолила да ги взема и ги взех. Та така. Но те не представляват фокус. Фокуса са тези палета. Така ли? Ами да, защото ето така по-приличат на оградка. Малко са по-плътни и така. Добре. Ще използваме тези палета. Тези палета трябва да ушкуриш. А другите няма ли да ги шкурим? Тези не. Тези няма да играят. Тези палета са сметнати, те са ни от Глория, но са много махести, така че това са палетата, които ще използваме. Тези ще ги използваме някъде другаде, за някаква друга декорация. Окей. Действаме, значи. Да. Така, тук господата ми дават всякакви съвети. Чукове с велкрото, с виброшлайфа и така нататък. Пробвах с велкрото, върши работа, между другото много добре стана. Ето така, може да видите. Вече е гладко, докато това тук все още е назъбено. Сега продължавам да тествам, като ще изпробвам виброшлайфа. Да видя с кое ми е по-лесно. Все пак обичам лесните неща. Така че ще проверя и действам по този начин, който ми е по-лесния. А вие ще видите всичко това на бърз кадър.
Кажете сега, мога. Понеже съм много работна, искам да покажа на какво направих шкурките. Затова ходих до железарията да купя. Купих нови, които са с големина 5-60, т.е. по-груби са, както и 80 и 120, които са доста по-финни. Едрина се казват. Колко са едри? Колко са едри, да. Така че купих груби, купих и финни шкурки. Купих и това, не знам как се казва, защото малко смалих другото. И също така купихме пистолет за боядисване, защото смятаме, че стане доста по-бързо с него, отколкото с четката. И все пак днес са ме хванали на работа, така че гледат максимално да ме използват. Междувременно, докато нямах шкурка, реших да пробвам как ще стане пейката с виброшлайфа. Доста добре, предвид, че шкурката вече се беше изхабила. Така че след това, като свърша с палетата, ще изшкуря и пейката, ще ми свалите и другата, нали? Ага. За да станат чисто нови. Да. Колко пари изхарчи? 123 лева. Добре, така между другото. Да. Okay. За добър ден. Иначе... Ти имаш ли за този силикон? Имам, да. Снимай, че не съм се обръснал под мишните. Купих и такъв санитарен силикон, каза Миро, защото там трябва да монтират мивката. Трябва да видиш какво сме направили. Монтирахте ли я? Не, почти. Повече се караме, отколкото да работим, но то при нас. Е, пускайте лайфа, де. Ей, колко яко, нали кошера ще да бъде тук? Еми да, ма така. Харесва ми, че е по-висока, няма да се налага да се гърбя. Да. Тук огледало ли ще монтираме? Имаме огледало, може и да. Не се бях сетил. По принцип мислех, друга беше идеята, но може и огледало. Да. Е много яко. Абе, кофичка ще има със сигурност. Кофички? Да. Каква кофичка? Не, тук така да има да си оставиш веро, меро, туре, но и... Той така обича. Той така обича. Той така обича. Не, не, верото ще бъде и тук, както си. Принципно, нещо друго ще си оставиш. Страхотно е. След теплотче, това тук ще бъде лятна кухничка. Да. Сега ще кажа, че и отстрани трябва да го затворим. Пак ли почва да вали? Малко да, само е, тук един видно ще хвърлиме. Имаме винила. Аз знам, че имаме всичко. Даже може да го разделим така на две и там да пуснем един винил. И да го сцепим през средата, да стане така, да го отваряш на триъгълника. Може да. Добре, аз тия глупости, дайте да работим, защото няма време, аз съм гладна вече. И аз. Ти майстре? Не. Така. Актуализация прави. Покажи ти какво свърши. На кое пале си? И по средата съм. По средата. Добре. Тук обаче остават още няколко палета, които са несъразмерни. 3-4 палета имаме. И естествено трябва да ги вкараме в употреба. Всичко, което правим е да го вкараме в употреба, за който не е разбрал. Всичко, което правим е да го вкараме в употреба, за който не е разбрал. Всичко, което правим е да го вкараме в употреба, за който не е разбрал. Знам, че това, което ще направим на много хора няма да им хареса. Важното е, че на мен ми хареса. Важното е, че на мен ми хареса. Който не е разбрал. Важното е, че на мен ми хареса. Но пък ще има и такива, на които ще им хареса, така че вие сте моите хора. Така, сега цялата тая тук импровизирана цигания я махаме и правим друга, според мен. Така, разкарваме тези неща от тук, монтираме два палета, видяхте, че си взимахме много врати, които така иначе трябва да ги съхраниме някъде. Тоест на тези палета слагаме напречни греди и монтираме вратите. На тези врати стават едни импровизирани рафтове, на тези врати почваме да си прибираме шелтетата, когато са на шезлонгите. Шелтета, чадъри, това тук не е склад, не е маза, любов моя, трябва да бъде в повечето време празна, за да може когато нещо завали и трябва да се прибере, бързичко, шик-шик, пуф, тука. Ще мислиме как да направиме отпреде да не ги вали. Въпреки, че предполагам, че това ще дойде до голяма козърка, но е хубаво да не ги вали. И да не влиза нещо, примерно котки, мотки, така че това още не съм го измислил. Ако някой има идея как може да се направят тип вратички, тип завеси, да не влизат най-вече котките, споделете долу в коментарите. Ела тук да покажем още нещо актуализация.
Така, тук ще прецениме дали ще сложим огледало. Лично за мен смятам, че огледало не е нужно. Но ако искаш докато миеш чините да се гледаш, имаме и малко огледало. Защото имаме и голямо огледало, което ни е подарък пак от същите хора. Та, тук горе оставихме някакво импровизирано прозорче. И тази мрежа захванахме доста стабилно, защото ще направя кукички и някакви неща. Тук било чарпаци. Харесва ли ти идеята? Не? Кажи де. Не, не ми харесва идеята. Няма значение, на мен ми харесва. Така, тук имаме плод, тук имаме плод. Тук ще има и контакти, тук ще има контакт, там ще има контакт. Импровизирано. Рафтовете ги показахме, става функционално и деца вика не е код беше. Така, сега ще вкараме в ред и тази част. И след това ще остане да донивелираме пода, за да опънем изкуствената трева. И да махнем ягодите от тук. Ягодите ще ги махнем от тук, защото направихме много голяма сянка. Ягодите ще отидат на друго място. Кърдеца на ягоди. И общо взето това е. Това е за момент. Е, как е изяден за тросен. Е, как? Това е. Има още 2-3. Изяж ги. Аз си ги имам, къде да видя, имам. С тези шестички, между другото, може да направим такива клетки за ягодите. Ягодите добре ли е да бъдат в саксия и там отгоре? В саксия не, ще бъдат в леха. Нали Люси каза, че е по-добре да е в саксия? В леха ще си ги направя. За да може да стърчат. Пак ще се стърчат в леха. Направи като моята жена, бе. Кофата отгоре с една боркорона. Дупка и само излиза ягодка. Да. Ама проблема е с поливането. Така. И защо добре, да е проблем? Това е бъдещи планове. Сега да не разводняваме. Маркучи, тък-тък-тък-тък и готово. Ще ги измислим. Ще го измислим това. А, ето го този малкия майстор. Това е най-малкия майстор. Пис-пис. Той ще смени от цвета от по-поля. Не бе, същи си е. Okay. Един хиперлапс за действаме. Какво се става тук? Сега. По този начин ще бъдат разположени, само ще ги укрепиме. Палетата ще ги захваниме. Трябва да ги изкуриш тук, за да може да ги боядисаме. И тук по същия начин. Сега това малко е различно, ама се тая. Не е някаква драма. Ще се нивелира, ще се хоризонтализира. Слагаме ето тук вратата. И нивелираме и оттук пускаме градичка. Слагаме си тук друга градичка насреща. Тоест, трябва всичко да бъде еднакво спрямо вратите. Така по този начин ще запазиме и вратите. Ще си имаме врати, които в някакъв следващ момент могат да влезат някъде другаде в употреба. И за момента М ги запазваме, М влизат в употреба, защото ще наредим шалтетата тук. Добре, само да кажа, че имаме проблем. Като наредим шалтетата, котките ще се качват оттам, ще спят върху шалтетата и ще ги бутат. Ако не са затворени. А те дори да... В момента да. Шалтетата сидят върху шезлонгите. Да. И котките спят върху шалтетата. Каквото и да направим, ще е по-добре от това, което добре. Е. Обаче, ако ще ги шкуря, искам да ми ги свалите, да ги шкуря и тогава да ги качите. Така съм измислил нещо, но няма да кажа сега. Кажи. Не може. Няма да кажа. Кажи бе. Не. Кажи бе. Айде бе. Не бе. Ще го направим и после ще кажеш, че ти си показал и готово. Не, кажи. Вратички бе, вратички.
Откъде ги взем тия вратички? Ми ето ето и тия половината врата. Ма не, вие дори да ги направите така, те от отзад ще влизат. Виждаш ли? Ето оттам. Ма Маринка. Там лесно ще го крепи. Той е милионер човека. Страхотно. Браво на вас. Айде действайте, че ме бъдат ръцете вече. Айде. Така, благодарим ви, че стигнахте до тук. Дали имаме вратички и всъщност какво направиха Дидо и Миро, ще видите в един от следващите епизоди. За сега няма да издавам повече. Нека да оставим това леко напрежение. Днес искам да благодаря на Иляна Григорова, наша приятелка, първо виртуална, след това реална, която за пореден път прави страхотен мил жест към нас. Какъв, ще разберете скоро в следващите видеа. Както традицията повелява, специална благодарност на членовете, с чиято подкрепа нещата се случват по-лесно. Тук искам да направя едно малко уточнение, че освен последователи на канала, имаме и трима привърженици на канала, които спонсорират канала с малко по-висока сума от 10 лева на месец. Искрено благодарим за подкрепата, както благодарим за подкрепата и на всички членове, които към днешна дата са Гита, Марина Ливи Айви, Мирослав Павлов, Снежана Иванова, Габика Ганчева, Севи, Санди Туцолов, Иван Акова, Кристиана Тонова, Мак Андъртейкър, Иво Иванов, Марио, Файлокс 3, Виктор Николов, Йоана Йорданова, Калата Калудов, Сашо Божинов, каналът, който е изтрит, Маринка Рагьозов, Миро, Борис Пешев, Людмила Тонева Хаджийска, каналът, който е изтрит, Жорката, Йордан Щерев, Ангел Донков, Тихомир Славчев Трайков, Мартин, Георги, Марин Костов, Мария Иванова, Ники Боров, Виктор, диджей Жеко Панайотов и Димитър Дачев. Имаме уникална възможност, голяма част от хората, които са тук и почти никога не са писали коментари, по-голямата част от тях, да са ни приятели и в реалния живот, сред които са Миро, Люси, Виктор, както и Ники Боров, който ни е за момента виртуален приятел, но винаги, когато дойде в София, е добре дошъл да ни се обади. Милен Иванов, който също е от редовните зрители на канала и със сигурност ще изпусна някой. Та така, благодаря на всички, които изгледахте и това видео, които виждате напредъка в това, което правим. Скоро ще видите релакс зоната откъде тръгна и докъде стигна, ако Дидо ми уйди са на акъла. Това е за сега от нас. Чао и до следващото видео! Преди тотално да сложим край на това видео, от тежестта на доматите, коловете са се счупили. Ето. Ужас. Да. Мисля да ги оставя тук за момента. Просто. По-добрия вариант, отколкото да ги дочупим. Мале, ама той е този и тук е друг счупен да. Кол. Да. Това не е хубаво. Не. Ами, това е положението. Да. Но да сме живи и здрави, както се казва. До година, може би ще си купим арматура. Чао!